Беше много лето от тя. Много беше. Даже не беше помирисало. Моля, контролерите, съобщавайте рибите! Не всяка уловена риба, това плета, това плета и така. Няма на бокта. Е, колко са? Не знаеш. Моля ви да не бесите рибите. При освобождаване, при релизване, рибата да е във вода. Да.
За малко беше тая. 15. Не, то преди сигнала е хуй зад типа. Да, за малко беше. Е, един път я за тебе, не мога само ти. Баси зора, колко откачени имам. И ти? И ти така. Да. Дай да ги преброим обаче. Аз това ще си проверя. Оп. Хайде, успех. Thank you.
На боксове. Thank you.
Чака, къде имаме хубавото обичи? Има лек тук. Сега е по-стеря. Браво, Доки! Една минута!
Напомням за пляскането. Пляскане не може да има. Трябва да се отвори бигела и да... Боянчо, въртеха ли те? Внимание! 5, 4, 3, 2, 1. 7. Сега 23-ти бокс. Браво. Имаше да ти връщам две. Имаше, имаше. Правилният момент да ги върна. Чай, три, нали? Три да се. Добре. Това няма да бъде, това ще кажа. Няма,
Две получите. Ебай! Браво, успех. Бат стан да пие кафе, аз ще се тако. Ще се отдавим от това от зая геоплитки. А, така ли? Нема се дави. Той мога ги носи нема на некоя. Нема се мокрин тогава. Той ги носи на некоя, бе, пие кафе. А, той не са за него, бе, Петко. А, едно, той за него, бе. Детко са. Да, първо води остро и после пътвали. Заминаваме друга седмица. Ако се идва, идва. Едно място има. Едно място има. Ако имам? Не, не. Едно като мужица такова, с малка късичко лопатка. Ходи отгоре така. Много интересно. А моето един цвет такъв супер естествен, сега ще го сложим и него. Кое? И не го имам. Нещо не мога да водим това. Малки Аз се изподрасках целия сериал, съм отдел да ми тестват някакви медикаменти по мен. Най-накрая, нали? Да разбереш за какво дали толкова пари. Да. От една година ги държа. Ай, това седи от някого. Това вика седи от някого. Това беше първо място, 1000 лева. А не, това не беше тук, чай. Абе, чудих се къде да отида, ама... И аз се чудих се, нали, да ставам. Що направих на републиканско? Направо всички дивини. За 1000 лева го местим. Да, аз съм нави. Колко това са? 10 вобла. Я и у София може да спием вино вечер. Играешь с женой?
Бат сам го видял по срещата. Това е интересно, е там у най-оранжевата потоци. Да. Как да припомня, че пушенето по време на състезанието е забранено. Който иска да пуши по време на състезанието, оставяше водичката, излиза извън сектора с пепелник. Добре. Да не ме слушат от ротвели, бе. Петнайте минути и сега издържите без цигара. 20 години просто. Децата е тук по всички. Колко ще остана? Два? Още два. За сега колко точки трябва съм? Десетина ли са? Нещо такова. 14. Добре. Добре да ми е опит. Трета изтървам заеви.
какво. Винаги му връзва срещу мене брутално, не мога да разбера какво. И за три биде, да я знам. Тук пък ги останал. Тая от минали останала. Да, да. Две са. Две са. Бери вима. Ви колко? Две? А, да. Две, две, да. Две, две, но... Значи една да ти пишем, по-верно и пък го биеш. То е същата. Да. Това път много по-добре се нагласил аванс. Кое? Тънк. Скъсане? Да. Това е естер ли? Естер, естер. Кога не се изгуби? Една. От началото, скок е рано. Що се занимавам? Къде пада пати, бе? Ебо! Продолжение следует...
нас. Четыре. Пет. Ще озумира с върху. Видя ли колко си? Видя ли вот са? Не беше на Роси. Рибите са навътре, далече от тази. 35 метра има за станция да мърху. Нема го крещувам, че не може да станция. Как дърпат хубаво! Шест. Кино ли не ходишь?
7. Awesome. Thank you.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Да. Да не е паднал някъде. Ще е вие с друг джоб да не съм. Да. А, ето, ето. Да. Отиваме в 17. Ей, вземи го, бе. Пет риби го гониха. Не, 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 не,
Да, бе, ще ска бе на то. Големия брат, той го прави, че той го прави. Една? Леко ведеш и тига дърта веде, бе. Благодаря, Айде, деси, не паче много. Как бате геле ме учил. Тук ма не е учил той. Лоби. Лоби. Как гасока ме учил? Ей, гасоче. Жабата не е моето зърна и любова. Не е паката. Много голям метал.
то това като собственика. Айде, де си? Айде, моето момиче. Как да сокаме очи, внимателно. Една. Седем риби направих 16 точки. Победи риби точки, друго не се пише. Това е. Добре. Ако искаш, аз да ти върна това. Да, направо го носи. Беше ми приятно. На мене. Представя много добре съобразно възможностите, но давайки абсолютно всичко от себе си. Като изключим Петко. Като изключим Петко. Миналогодишният шампион на България. На кой съм? Сега има нов. Сега първо ще ви прочета класирането от третия кръг. Тук има награди за индивидуалното класиране, като дойде време да ги чета, ще ги разберете. На 11-то място е отбора на Spinning Fish, 73 точки. Браво! 10-ти с 71 точки са ST Fishing. Браво! На 9-то място с 58 точки е Rodopa 2002. Браво! На 8-то място е отбора на Стара Загора. На седмо място е Extreme Fishing. На шесто място 47 точки Риболовен свят. На пето място с 42 точки е MF Tackle. На четвърто място с 41 точки е Fish 24. Така, отборно за кръга, на трето място с 40 точки е отбора на Хераклес. Много силна игра. Специално искам да поздравя Светло за секторната победа днес. А Краси, Краси, извинявам. Той е бата за секунда, не каже само. Браво, Митаче.
Заповядайте, какво са на подиума. Ехе. Благодаря. Да. Браво. Днес от чуда направя статистически парадокс с 7 риби на 5 място. Да. На второ място с 25 точки е отбора на Twitch Fishing. Браво! Голяма битка водиха днес завалиите. Що завалите? Защо са завалите? Публично извинение, ще ходиш на потолу. Той то, чово, той пак си говори, бе. Знаеш колко убеждението. И на първо място с 21 точки победители в третия кръг е отбора на Fishing Zone. На капитана Петър Лаков му се взе къла да се оправи се и тия тиви петли тримата зад него. Ими така е. Тежка е капитанската корона. А да, без оправдание. Не стана човек от тебе някой ден, а? Не съм сигурен. Ей, виж? За кога ти говори? Най-малко порязвам чето да не зарубам. Сега трябва да стоя така, че трябва да гледа. Пак ще ходи като зрита. Много моля, който снима после да кача снимките в двете фейсбук страници, ако е възможно. Ти знаеш какво смисли за малко? Страхотни сте, момчета, браво! Okay. Пристъпваме към индивидуалното класиране от третия кръг. На пето място е Тодор Костадинов. Айде! Чета ви само на топ 5, тъй като Явор, който трябваше да прави класирането, му се наложи спешно да излезе малко в несъпеме. На четвърто място е Кристиян Близнашки. Наградата за трето място е купа плюс 50 лева ваучер от Fishing Zone. Тя ще ги получи Люси Дремалов. Третия в турнира. На второ място с купа и 75 лева ваучер от Fishing Zone е Красимир Антонов. Ти си Fishing, да? Аз показвам. Това е по навик вече, бе. По навик. Те Twitch Fishing да са към Fishing Zone, няма проблем. За първо място купа и ваучер за 100 лева печели шампиона на третия кръг Боян Ярков. Браво! Браво, Боби! Това сте развали столбата. Ай, супер, ела се ще. Чакай, бе! Някой ще настъпиш и теб. Да, човек се смело. Ще годи тук, какво трябва да прави? Ей, сега ще дръпна. Закъп и ме дава, брат. Влиза в фил. Да. Дивайте купите горе. На кой, бе?
На близнашки ли ваучера да кажа колко? Браво, момчета, поздравления! Страхотен кръг беше този. Смея да твърдя, че беше един от най-добрите до сега. И най-малко разправи. Щом вие печелите, със сигурност. Преди да пристъпим към награждаването на победителите от генералното класиране, знаете, че всяка година главният съдия и спонсорите на турнира връчват една награда за млад състезател на сезона. Става въпрос за момче, което е дошло да играе тая година, в тийнейджърска възраст. Държал се е възпитано, културно с всички и е показал израстване в течение на тия три състезания. Гадините. Наградата за млад състезател на сезона я печели Николай Мирчев от Не се качваш, но е тук при нас. Печели наградата е 50 лева ваучер от Fishing Zone. Истински. Аз ще следя за тях. Значи три кръга той не е създал нито един проблем, не е погледнал никого лошо, нали, не е направил забележка, не се е карал с когото и да било и така. Пожелавам ти успех. Значи баста, не се пресяй, за до година това ще бъде оправено. А вие ще го развалите с тона. Спокойно. Окей, минаваме към генералното класиране индивидуално. На 10-то място се класира Тодор Костадинов. Браво! 108 точки. На 9-то място с 110 точки е Коко Якимов. На 8-то място с 114 точки е Стоян Николов. На 7-то място също с 114 точки, но с една победа повече, 32 срещу 31, е Венко Радомирски. Браво! Много се радвам за него. На 6-то място с 115 точки е Красимир Антонов. Така, отиваме на челната петица, която по регламент, това е националният отбор на България, който ще представя страната ни на световното в Литва през октомври тая есен. Ако някой се откаже, състава се попълва, нали, съобразно следващо в класирането. Няма да има отказали се. Няма да стане. На 5-то място с 121 точки е Стефан Йорданов. Браво, Стефан! Ставши да хвеля и тук. Ела, трябва да покажем националния отбор. На 4-то място с 122 точки, една повече, фактически е Любомир Проданов. Браво! Браво! На 3-то място с 123 точки е Люси Дремалов. Ето, ясно. Значи, поздрави от спонсорите и от господин Георги Гетов, председател на секцията по пастърови дисциплин към Българска федерация по риболовни спортове. Така, и отидахме до първо и второ място. Аз съм убеден, че който е бил в този сектор и е гледал тая шеметна битка за шампионска титла между момче на 17 и друго момче на 18 години, която буквално до 5 минути преди края не се знаеше как ще завърши. Всички ние го изживяхме, то съспенс, нали, дигнахме адреналина и така. На второ място вице-шампион на България за 2023 година с 131 точки е Боян Ярков.
И сега ще обяви републиканския шампион на България за 2023 година. За пръв път след Пламен Панталеев на 18 години и Любомир Бояджиев, мисля, че беше на 19, когато стана републикански шампион. Единия на плувка, другия на пастърови дисциплини. За пръв път България има национален шампион на възраст, който е под 18 години. И това е Кристиян Близнашки. Крис изнесе страхотна битка днес. Просто наслада беше за окото да, да го гледаме и него и Боян Ярков, но спечели с малко. Разликата им е една точка, Крис е с 132 точки, Боян е с 131 точки, всичко вървя до последно. Но напълно заслужен шампион на България, моля вашите овации за Крис. На Боянчо, браво, браво, браво. Не да си не е толкова. На люб се по...